Пред вас вече е госпожа Виолета Комитова. Добър ден, добре дошли. Добър ден, добре заварили. Доцент, доктор в университет по архитектура, строителство и геодезия. Да. Нека това да го кажем. Госпожо Комитова, министър на регионалното развитие и благоустройството, вие бяхте така почти всеки ден на телевизионните екрани в оня период, защото вие бяхте обхванали нещо, което вълнува всеки един от нас. Магистрали и незаконно строителство, но за това след малко. Аз искам да ви помоля в началото на нашият разговор да кажете няколко думи като университетски преподавател, като човек, който е натис материята. Как коментирате това намерение на министър-председателя и бивш министър на образованието за отпадане на таксите за вузовете, за семестриалните такси? Да, става дума за таксите в държавните вузове. Да. Университета, в който аз съм работила 30 години, е тази категория, държавен университет. Тези такси се плащат за всеки семестър, бяха по 200 лева, по 300 лева, по 500 лева на година. Това е една минимална сума за два семестъра, която до сега аз нямам впечатление, че затормозява нашите студенти в университета по архитектура, строителство и геодезия. Добре, защо така? Затова считам, че това е популистка мярка, с оглед на това, че премиера мисли, че ще има избори и младите хора, студентите, които са освободени от такси, да подкрепят неговата партия или неговата коалиция. Целите, с които беше обявена тази мярка, бяха, че ще задържат студенти повече български деца в България да следват, тъй като са освободени от такса. Това абсолютно няма, в тази цел няма никаква логика, защото българските деца, които следват в чужбина, плащат много по-големи суми и не са опряли за една минимална заплата. Става някой път въпроси за хиляди евро. Хиляди евро, става дума. Ние сме си говорили с вас за това. Да, на квартири и такси, за страховки на студента, учебни материали, храна и прочие, транспорт. Затова този мотив, че студентите ще ли да останат в България, не се връзва с премахването на таксите в държавните университети. Каква може да бъде причината? Целта е популизъм сред младите хора, които да се записват, да стават студенти, още са освободени от такса. Проблемът на висшето образование... И се задават избори и виждате за какво става въпрос. Най-вероятно, да, премиера вижда избори и се опитва да привлече млади хора към да гласуват за неговата партия. Но смятам, че проблема на висшето образование не са таксите, а качеството на образованието и разпределението на субсидиите между специалностите. Има държавна субсидия, която казва всяка година ще обучаваме толкова художници, толкова икономисти, толкова юристи, толкова инженери. Да. Това е политика, която извършва Министерството на образованието. От години ние всички чуваме, че в българската икономика не достигат инженери. Да не говорим специалисти ВИК и транспорт. Нашия университет готви инженери за строителството, за транспортно строителство, ВИК инженери, строителни инженери. Не достигат МЕ инженери, електроинженери, ОВК инженери, които се готвят в МЕИ-то. Въпреки, че всички знаем, че не достигат и бизнеса всеки ден се оплаква от това, Министерството на образованието не си променя политиката да насочи повече субсидии за производство на такива кадри. Колко на студенти имате в ВИК и транспорт? В нашия университет имаме пълен упадък в някои от инженерните специалности, в транспортните, строителство и в ВИК сектора. Имаме по двама, по трима, по 10 студенти на година, защото няма политика, която да стимулира това инженерно образование. То е изключително трудно. Има страшно много работа. В 32 търговски дружества имаме ВИК-та, които търсят ВИК инженери. Да. Частни дружества, концесионер в София, мрежи се поддържат през цялото време, проектират се нови съоръжения и така нататък. Проводи, язовири, хидромелиорат и така нататък съоръжения. Има голям глад в пътното строителство. Виждате какви мощни строителни фирми, какъв глад за пътни инженери. И няма политика, която да ги стимулира през стипендии, през някакви облекчения и така нататък. Затова смятам, че да обобщим, отмахането на таксите във всички държавни университети е популистка мярка. Трябва да се върнем към подобряване на качеството и промяна на баланса на специалностите.
което е политика на Министерството. Нашия университет, например, му казва, всяка година имате право на 100 човека архитектура. Да учите 100 архитекти. Държавна поръчка. Не можете да приемате повече. Да. Това е държавна поръчка. Нали? Не ни казва 1000, не ни казва 2000, не ни казва 20 човека. В архитектурата традиционно има интерес, но в инженерните специалности интерес е много слаб. Защото следването е много трудно. Държавата не предлага стимули за тези кадри да ги задържа в нашата икономика. Чрез стипендии, чрез договори, чрез преференциални условия. И съответно, ние изпитваме остър глад от инженери в икономиката. И така, докъде ще стигнем според вас? За мен трябва да се променя генерално политиката на Министерство на образованието по отношение на разпределението на тези специалности. Нямаме архитекти, нямаме строителни инженери, това архитекти, ВИК, имаме ВИК, пътни инженери, не, имаме голям имаме, глад. Но защо има толкова незаконно строителство? Как стават тези неща? За незаконното строителство това има много болна тема. За съжаление, докато бях регионален министър, се натъкнахме, без да искаме. Вие сте се донесли записки. Не, без да искаме се натъкнахме на незаконно строителство на магистрала Хемос по сигнал от един горски. Да. Който, защото там, където се строи магистрала, не можеш да отидеш с кола. Да. И това се вижда само от въздуха. Ако летиш с самолет, с вертолет или с дрон. Дрон. Аз не съм правила такива проверки от въздуха и съответно един горски, който установил, че 80 декара гора унищожена, насипи, изкопи, установихме, направихме проверка на място и разбрахме, че участъци 4 и 5 на Хемо се копаят незаконно. И всичките земни маси се хвърлят в гората, Гората се тъпче с тежка строителна техника, разваля се ландшафта, много неща се случва. Ние много сме я показвали автомагистрала Хемос и не знам докъде стигна. Вие интересувате докъде ли се? Стигна тези участъци 4 и 5, които започнати незаконно и до днеска нямат разрешение за строеж. Няма фронт за строителство. Същото и за участъците 6, 7, 8 и 9, тъй като нямат разрешение за строеж, няма фронт за строителство, освен че парите са раздадени във фирмите по поръчките инхаус. Фирмите имат пари. Там имаше едни 60 милиона в едни чували. Фирмите като са получили аванси по 100 милиона, какво да ги правят? Кой в чували, кой инвестира в чужди държавите, парите се стопяват в банките, така че имаше и този случай, който е свързан. Но тези договори могат ли да се прекратят по някакъв начин? Министъра, който е юрист, казва, че не може да ги прекрати, че може до една година да се прекратят след като са сключени, но те се прекратяват само по съдебен ред. Да. До една година след сключването унищожаемост се доказва по съдебен ред. Днеска 5 години след сключването също се доказва по съдебен ред. И колко сме? Колко километра сме направили за 5 години? В момента се строят само 52 км участъци 1, 2 и 3. Аз мисля, че там на Боаза минавам често. Там нищо, там е замръзнало. Няма фронт за строителство, казвам ви. Това е случай, в който има осигурени пари от 2018 и 2019 година, тъй като няма разрешение за строеж, няма фронт за строителство. И тук ние се натъкнахме на много други незаконни обекти, докато бях регионален министър. Значи в регионалното министерство, магистрала Хемос, има и други по-малки обекти, които не искам сега да ги коментирам. Те са се случвали по времето от 2010 година насам. Аз съм откривала такива обекти. Така, след това в Министерството на транспорта, железници, имат проблеми. В Министерство на икономиката, строителство на язовири има същия проблем. Незаконно започнати строежи, в които има похарчени средства. И още тогава ние се замислихме тези строежи, които са в полза на държавата и на обществото, по някакъв начин да се търси възможност за тяхното узаконяване. Министър Шишков предложи един закон за търпимост, който беше отхвърлен в регионалната комисия. Тези дни обаче отново е гледана промяна в закона за устройство на територията. Тази промяна се състои в следното, да се създадат правила, по които всичките незаконни строежи на, тук казах ви, до тук три министерства, да бъдат узаконени по някакъв особен ред. Сега, те ще бъдат узаконени, но ще бъдат ли завършени? И по-нататък да могат да бъдат завършени. И преведени в съответствие с изискванията на нашите норми. Сега това предложение срещна много голям отпор от Камерата на архитектите, от инженерите, колеги инженери, от Националното сдружение на общините. И за това искам да кажа, че
Моята позиция да. За тези незаконни строежи е, ние имаме два пътя. Или да похарчим нови пари, за да ги премахнем, нови държавни пари, или път да ги узаконим, но моята позиция това трябва да стане със специален, отделен закон, който не е част от закона за устройство на територията. Аз искам да ви... И с поименен списък, много държа да кажа. Да. Обектите са описани поименно. Участък 4 на магистрала Хемус, участък 5 на магистрала Хемус, язовир Хикс, язовир Игрек и така нататък. Тоест, този специален закон да има обхват само върху определен списък от обекти и също така да има срок, в който той да разпространи своето действие. И неразделна част от този закон, според мен, трябва да бъдат санкции към лицата, които си позволили да харчат държавни пари за незаконно строителство. Връщам ви малко назад в разговора. Споменахте язовири. Аз не си спомням в България през последните 30 години, примерно, да е построен язовир. Но вие като човек, който се занимава с тези процеси, поддържат ли се нашите язовири? Да не дойде някой ден, в който да каже моля ли? Нашите язовири са повечето построени от предишния режим. Действително нямаме построен нов язовир през последните години, откакто живеем. И при тия сушави години ние... В демокрация. Язовирите имат най-различни стопани. Да. Не знам дали знаете, част от язовирите се стопанисват от регионалното министерство, други се стопанисват от Министерство на околната среда и водите, Министерството, Военното министерство има язовири, Министерство на земеделието притежава язовири, една голяма хавра е в тази система. Разбира се, язовирите, които осигуряват за нас питейна вода, т.е. са разделени на два вида, на питейна вода и напоителни язовири, са към регионалното министерство и към съответните ВИК дружества, там горе-долу се поддържат нещата, но имаме много критични ситуации. Например, стената на язовир Бели Искър в София. София се водоснабдява от този язовир, плюс от още един язовир. Тя е в критично състояние от години. Не се извършват сериозни ремонти, не се правят подробни проекти, не се издават разрешения за строеж. И съответно, днеска сме в тази тежка аварийна ситуация. Не случайно, последните години платихме за това с няколко наводнения. Те се дължаха не на природни. Бисер, помните ли трагедията? Да, Бисер, да не само Господ, там, да. Бисер, последните години в Южното Черноморие. Мизия и така нататък, да. Всеки язовир има назначен оператор, който трябва да следи всеки ден неговото въпросния състояние. Въпросния Бели Искър. Да. Това ли е Бели Искър? Да. Да. Язовир Бели Искър е един от водоизточниците на софиянци. Той дълго време е бил собственост на столична община, която го е дала на концесия да се ползва от нашия концесионер Софийска вода. Но когато идва момента да се ремонтира стената, столична община го прехвърля на регионалното министерство и казва: вие, държавата, в лицето на регионалното министерство, трябва да се справите с този ремонт на язовирната стена и до ден днешен... Компрометирана е, защото ние отдавна говорим по този въпрос тук в нашето студио. Да, и до ден днешен не са предприети никакви съответни действия. Това нещо се случва. Искам да ви кажа, че един инвестиционен проект за магистрала, за язовир, за някакъв ЖП трасе отнема 5 години от идеята до разрешението за строеж. След това се почва да се строи. Това означава, че дори и тази стена на Бели Искър, която виждаме, ако трябва да... Да се проектира, да се подготви, тя се прави не само стената, достъпа до нея, пътната инфраструктура, електрическата система. Всичко това е свързано с много време и нито един от, за съжаление, от отговорните фактори няма грижа за това, което е много тъжно. И все пак имахме министри, добре, които по 4 години са били в регионалното министерство. Могло е да предприемат действия много отдавна. Едно е да можеш, друго е да искаш да го направиш. Да, това е трудна работа, да правиш проекти, в тях няма пари, няма корупционни схеми. Сега, ето, като казахте пари, раздадоха на общините за капиталови разходи доста пари. Какво ще ги правят? Това също, общините винаги имат нужда от средства. Разбира се, някой да не ме разбере погрешно, защото... Всяко инвестирано евро в регионално... Вие казахте, че е дълъг период за реализация. Всеки лев инвестиран в регионално развитие, в нашите общини, води до подобряване на качеството на живот на нашите хора.
Но, когато става дума за строителство, повечето от големите проекти изискват проектна готовност с разрешение за строеж. Раздаването, просто обещаването на пари без проектна готовност няма никакъв смисъл. Има леко популистски характер. Но ако имат общините проекти с проектна готовност, с разрешение за строеж и имат финансиране, това е най-доброто съчетание. Общините са си подготвили разрешението за строеж, държавата е осигурила финансирането, изчакваме изпълнението на строежа, всички ще бъдат доволни. Да се надяваме, че ще така говорим и с по-оптимистичен тон. Да, наистина трябва да се спазва реда, да се отделя дълго време по подготовката на проектите и по-кратко време за строителството. Защото правенето на проекти с разрешение за строеж е бавен и евтин процес. А строителството е скъпо нещо. Инфлацията променя цените всеки ден. Затова строителството трябва да се случва много бързо. Ако ние имахме разрешение за строеж на отсечките 4, 5, 6, 7, 8 и 9, днес магистрала Хемо щеше да бъде завършена. В годината 2018, когато са раздадени парите. Днес тази магистрала щеше да бъде завършена. Да, ама не. Ама нямахме разрешение за строеж. Един друг въпрос. Вчера така чух в информационните материали, че държавата се връща на капитан Андреево лабораторията. Това според вас добре ли е? Много се надявам този контрол да бъде изцяло в държавни ръце, тъй като контролът в частни ръце винаги ме изпълва с много съмнения. Да. Някакъв бизнес, в който има сигурни клиенти, които всеки ден преминават през границата и държавата първо може да печели от това средство, второ да контролира какво влиза в пет камиона домати, в шестия домати ли са или нещо друго, ние сме го оставили на частни ръце, които могат да вкарат пет камиона домати, в шестия камион да има друго. Това коментирахме тук с господин Христанов. Вие го познавате. Да, познавам го от Народното събрание, да. Да. Тук това внасянето на домати от съседни нам държави. Знаете, препаратите за растителна защита в България от Турция са забранени в България, защото Турция не е член на Европейския съюз. Да. Тогава как ние внасяме зеленчуци и плодове от Турция? Те са третирани с забранени препарати. И си ги ядем. Ами от Украина? Да, а от Украина въобще да не говорим. Така че това, там има и за мен има и друго замърсяване вече. Навсякъде, където има война, има и радиационно замърсяване. Да. Така че почвата, въздуха и водата на Украина са замърсени. Реките Днепър, Днестър и Южен Дъг отдавна според мен са замърсени като вода. Те се вливат в Черно море. Това се вижда по миграцията на рибата по нашето Черноморие. Да. Тя бяга от мръсните води в северната част на морето и се явява повече в Южното Черноморие. Така че за мен има много сериозно замърсяване от войната и се учудвам за всички екозащитници как мълчат за това замърсяване на почвата, въздуха и водата. Те говорят, когато трябва да направите някакъв път и трябва да кажат, че някакви птички да, не че могат... някоя жабка ще бъде унищожена, да, докато багера копае да поправи счупен водопровод. Нали? Имаме много сериозни проблеми, а в същото време сериозно замърсяване, казвам радиационно, в почвата, въздуха и водата. За него сме слепи и глухи и даже се опитваме да помпаме войната с още оръжие, че още повече да се избиват и хора и да замърсяваме и околната среда. Извинявайте. Още една тема от нашия разговор. Вие бяхте кандидат за кмет на столицата. Да. Как сега коментирате цялата тая история около Общинския съвет? Да, сега аз виждам избраха председател на Общинския съвет и всички, които подкрепиха този избор, измислят най-различни нови терминологични понятия. Цяла дисертация можем да напишем по въпроса, че това не е сглобка, че това е временен избор, че това е техническо решение, че глупост върху глупост. Сега. Да. Хората се разбраха от съответните партии да си изберат председател срещу участие в комисии и следва участие в бордове на директорите на 50 търговски дружества към общината. Сега ще наблюдаваме следващия процес. Това се наричат икономически мнозинства в Столичния общински съвет. Имаше ги при управлението на госпожа Фандъкова. Сега ги наблюдаваме същите, т.е. аз не виждам никаква
промяна. Затова смятам, че обещанията... Всичко в политиката е пари. Да, обещанията да се променят генерално нещата в Столична община не се сбъдват до този момент. Икономически мнозинства, няма никой, не е необходимо никой да търси тук идеологически и разни други подбуди. Вие така бяхте и ярко политическо лице. Да, така преди, е. За кратко време, да. Български възход. Да. Как коментирате интервюто с Путин? О, това интервю предизвика много голям интерес. Много голям интерес. Аз си го обяснявам с интереса на забранение, към забранения плод. Понеже беше наложена медийна забрана. Видяхте забранения плод, докъде доведе Адам и Ева. Да, точно така, до грях. Да. Сега, понеже беше въведена медийна блокада в държавите от евроатлантическото общество, да не се излъчват руски източници, руски медии и така нататък и така нататък. Затова тази блокада, която уж беше с цел да не слушаме руска пропаганда, а да слушаме само пропагандата на евроатлантическото мнозинство, мен ме върна в годините на комунизма. По време на комунизма, господин Колев, ние не можехме да слушаме Deutsche Welle, Свободна Европа. Гласът на Америка. Гласът на Америка и чуждоязични предавателни станции, да. Тъй като се заглушаваха частотите на нашата територия. Сега, но тогава ние живеехме в тоталитарен режим. Имахме оправдание. Сега не разбирам как в демократични режими има медийно затъмнение. Това е удар по демокрацията. След това господин Тъкър Карлсън взе това интервю. Всички ще го изядат. Аз нямам отношение към този журналист. Защо е взел това интервю? Ама извинявайте, това е посегателство към свободата на словото. Нали демокрацията вървеше ръка за ръка? Да. С... Не, това не е той. Това е общинския съвет. Да. Извинявам се, да. Демокрацията вървеше с свободата на словото. И всичките критики към интервюиращия журналист останаха във въздуха. Те само разбиват мита за демокрацията. Но това, което аз мога да отчета, че господин Путин каза, че няма намерение да напада държавите от Европейския съюз. Затова само в случай, че бъде той нападнат, ще има ответна реакция. И сега, ако Русия бъде нападнат, и тук се търси връзка с думите на министър Тагарев. Министър Тагарев казва, че да се готвим, България да се готвим за война. Господин министър, аз ви питам, ние за отбранителна война ли ще се готвим и кой ще ни нападне? И второ, или за нападателна война и кого ще нападнем? А за нападателна ние сме в слаба държава, изключвам тази възможност. Ако се готвим за отбранителна война обаче, разбирам, аз правя по аналогия следния извод. Може би някой от нашите евроатлантически партньори се кани да провокира Путин, за да получим ние ответен удар като страна партньор в тази коалиция. Добре, приключени времето, обаче следващия път ще ви поканя да си поговорим малко и за санирането. Една много болна тема. Искам да ви... Така помоля да поговорим малко за процедурите, как трябва да стане, но колегите ме предупреждават, че времето ни е изтекло. Добре. Благодаря ви. И аз благодаря. Виолета, доцент Виолета Комитова, доктор, доцент доктор Виолета Комитова, бе гост в днешното издание на предаването. Сега е време за реклама.